Днес ще ви покажа как бързо и без никакви усилия почиствам сребърни посребрени прибори. Като използвам този препарат, уточнявам, че не печеля нищо от това. Търся си го и си го поръчвам от интернет магазини, защото в магазините около нас не го предлагат. Използвам на същата марка и един друг препарат за почистване на сребро и метал, но той е като гел и ще ви покажа в друго видео как става с него. Ето ги тези прибори, които са с доста патина. Вижда се. Секунда да отворя. Капачето е с защитна система и малко трудно се отваря. Вътре има една кошничка. Ето. В която се пъхат приборите. Държа да отбележа и това е много важно. Ако тръгнете да почиствате с този препарат посребрени ножове, трябва много да внимавате остриетата да не влязат в течността, защото те са от неръждаема стомана, а тази течност е само за сребро и неръждаемата стомана става на петна от него. Това го казвам от горчив опит. Ето, пъхат се вътре, колкото може да се съберат, но да са на широко. Да не са прекалено притиснати едно в друго, за да може да подейства по-добре. Ще се опитам да ги събера всички. Малко трудно, но може би няма да успея. След което капачето се затваря много добре, защото иначе течността изветрява и губи свойствата си. След като е затворено, просто го оставяте вътре да преседи 15, 20, 30 минути и после ще ви покажа резултата. Минаха около 30 минути, не съм засичала точно колко. И сега ще проверим. Ето. Ще ги почистя, измия, подсуша и ще ви ги покажа в целия им блясък. Някои от тях още се докисват във ваничката, защото, както ви казах, е хубаво да не са много притиснати една в друга, но аз реших, че трябва на всяка цена да събера всички. Сега ги подсушавам само с кърпа. Но ето първите готови. Тези са още мокрички, тези са изчистените.